Защото е лято, защото сме във Варна, знаково място. Варна зад гърба ми, пред мен е входа на морската градина, а на един хвали разстояние летния театър. Какво ще се случи ли? Зад мен има вълшебен кашон. Отварям кашона и ще разберете. Ето какво. Хова! Скъпи приятели! Кой си ти? Аз съм Калин от Мама Мия. Заповядайте. Какво ще се случи, Калин? Да изживеем заедно лятото на Мама Мия във Варна на 29, 30, 31 август, а също така и на 1 и 2 септември в летния театър на най-красивият морски град Варна! Колко часа е началото? Началото е от 20 часа. Кои са звездите, които ще участват? Орлин Горанов, Руси Козара. Не може да бъде. Разбира се. Не може да бъде. Заповядайте, ще се уверите. Разбира се, че участвам. Господи, колко е хубаво. Това ще се случи във Варна за първи път. Едно престъпление, което направи академик Карталов. Как може да обиколите цяла България и най-накрая да дойдете във Варна? Но Варна ще бъде щастлива, защото 5 вечери подред с Мама Мия. Приливане на душата. Ситуацията ще бъдат удовлетворени. Не пропускайте. Очакваме ви! Очакваме ви! Мама Мия! Мама Мия!